Загуба. Поредна. Поредна загуба. Така е, в този турнир малко изоставаме спрямо другите отбори. Но играем със сърце, играем колкото можем. Раздаваме се на макс, дошли сме да се забавляваме, това е най-важното, което правим. Със сигурност ще объркаме доста сметки. Няма да лягаме на никой, безспорно. Ще се напълваме колкото можем. Днеска се раздавахме наистина на 100%. Изтървахме доста чисти положения, но това е играта. Важно, че се забавлявахме наистина. Това беше най-важното. Все пак, сякаш имаш прогрес прямо предния матч. Доста по-добре, вкарахте повече голове. Ами да, вкарахме няколко положения и старахме също доста чисти положения. Променихме малко стратегията. Почваме да излизаме да градим отбора от защитата, защото предите мачове излизахме малко ва банка още в началото. Използваме това, че ни подценяват вече и се напълваме здраво и ще се постараме да продължаваме да покараме хубава игра и да постигаме все пак победа в този турнир.